път се намираме на друго място, не сме в морско казино, а сме на мястото, където ще бъде експозицията на Змиярника. Здрасти, Марко. Здрасти. Кирил също е тук, обаче той асистира за сега и няма да има възможност да го заснемем, но и няма и нужда, защото днеска сме приготвили неотровни видове. Неотровни видове сме днеска. Неотровни видове. Да. Започваме с... Днеска започваме с царъчния смок. Моя най-любим вид за домашно отглеждане, тъй като е абсолютно безпроблемен, не създава абсолютно никакви трудности при отглеждането. И... Много симпатично змиче. И е реално една от първи... един от първите видове, които някога са влизали в терариум. Реално. И един от най-масово разпространените. Това е царъчен смок. Специално този е албинос. Другия, който си е нормалния царъчен смок, не знам къде ще го покажем, но там, където тук е светло-оранжево, то е с доста по... още по-обито, а леко-оранжевеещото е направо много наситено червено, оранжево такова. Както казах, този е албинос. Достига до около 1,50-1,80 груби размери. Този е сравнително млад още. Наистина без проблеми. Без никакъв проблем, за, като за първо животно, понасят изключително ниски температури, дори да го забравите не е проблем, ще оцелее, защото те така или иначе в природата естествено зимуват и ниски температури ги понасят и може да понесе и доста високи, примерно малко над 30 градуса, няма да го скапите, няма да... Той е американец. Да. Северна Америка. Северна Америка. Е ареала му оригиналния. Да. Вече те са доста достъпни като домашни любимци, защото са изключително лесни. Да, вдигни го малко, защото записваме с звука с едно устройство, което може би го закрива змийчето. Но той е много спокоен. Раздразва ли се от време на време? Става ли да си? Не. Като малки, като всяка змия, като малка, малко по-хъплив, но това много бързо приключва. Да. Лесно привикват с човешкото присъствие, с пипането, с обслужването на терариумите и не създават проблеми. Това, което е за любителите терористи, които те първо ще навлизат в това хоби, в този занаят, в това попреще, е сравнително достъпен, защото, примерно да кажем нещо от порядъка на максимум 50 евро, може да си имате младо змиче. Мога ли да те попитам добре тук, когато говорим за цени, различните морфи в какви ценови класове варират, дали има много-много скъпи морфи, които наистина струват много пари? Да, има, но не са при царевичните смоци. Аз говоря за този вид, за царевичния смок. За царевичния смок има морфи, но те не са чак толкова скъпи. Да, пределните ценови параметри, да кажем, по спомен някъде до около 300-400 евро за морфа, но това е предела. Тоест не са чак толкова скъпи. Да, не може да ги сравним с някой, като при кралските питони, където, доколкото съм дочувал и съм виждал обяви, може да стигне от порядъка на 5 до към 10 000 евро. Мрежести питони, да. Какво представляват изискванията за терариума на тази змия и с какво можем да я храним първоначално? Друг въпрос също много важен. Дали трябва задължително да е жива стръвта, тъй като за много терористи, особено за деца, е много брутално да дадат нещо живо на змията? Така. Оптималните параметри на терариума, да кажем метър на 50 на 50, му е напълно достатъчен, дори да стане... Дори на възрастен. Дори на възрастен. Пак правим уточнението, че влечугите, по-специално змиите, са животни, които не изискват много пространство, защото те не са от най-подвижните. При тях начина на живеене е малко по-различен. Те не обичат движението. Не обичат да се местят. Да, има някои изключения, които обикалят, но за тях ще стане въпрос, може би по-натам, за кралските кобри, които обитават огромни ареали. Вижте колко е спокойна змията. Тя е с изключително кротък нрав, за разлика от много смоци, особено някои от нашите видове са абсолютно неукротими, но този той е роден естествено в терористична среда и е от съвсем малък е свикнал с човешкото присъствие. Но това просто, самия вид е толкова спокоен и затова е много подходящ. Затова държахме да ви запознаем тая серия с този вид, защото той е изключително
удачен за първа змия, който от моя личен опит, който един път се имал опит с змии, той винаги повтаря или отново змия или започва да колекционира, нали така? Да. При тебе как се случи тая работа? С какво започна, я кажи? С нашенски. С какъв нашенски? Ми, мишкар, та стрелец, та пъстър, та... Та е царевичен. Сега са колко смоти са в змиярника? В змиярника са колко? Два, три. Няма смоци. При нас акцента е малко към отровните и там има повече отровни. Да. И ще показваме отровни. Ще показваме отровни, но все още е студено и не е хубаво да ги разбутваме много. Пък и там работата с отровните змии е малко по-особена. Ще има. Като започне изложбата, като започне и експозицията, ще може да работим, защото те няма да е нужно да пътуват. Те ще са си тук при нас, направо ще се вадят от терариума, после ще отидат пак в терариума. Нали, доста по-лесно ще е. Да допълня, става въпрос за средата, която ще обитава, казахме метър на 50 на 50. Температурата е хубаво да се поддържа, тя се поддържа реално някъде около 25 до към 28, може би, му е идеалната температура. В един край на терариума трябва да има и малко по-хладно място, където ако малко му стане по-топличко, да може сам да се дръпне, да се охлади. Да, така се темперират змиите, когато се претоплят, отиват на малко по-хладно място. Храната. Яде всичко. Много бързо. Шунка? Не е добре да им даваме. Не, ще изяде, ще я храносмели, но не е хубаво да им даваме такъв тип полуфабрикати, малотрайни колбаси или каквито и да е колбаси, заради подправките, които са в тях. Ще им скапят бъбреците. Бъбреците, черния дроб също, да. Така може да но яде всичко от... дори да му дадете жива плячка, няма проблем. Храни се и с мъртва, абсолютно никакъв проблем. Мишки, дребни плъхчета, дребни морски свинчета, до дребни птици, еднодневни пиленца, яйца, включително много бързо са... Може да яде яйца? Да. Може да ги щупва или? Те ги щупват, но не е като змиите и яйца. Както змиите по малко по-различен начин. Гълтат си ги цели и оставят по-скоро оставят храносмилателните сокове да свършат работата на... Черупката, т.е. да смелят черупката. Да. Т.е. поглъща цялото яйце, да. И то като стигне в стомаха или в по-агресивната среда на тънките черва, започва... По-скоро в стомаха. И после отзад изхвърлят остатъците от черупката, буквално като едно прилична камъче, буквално толкова смачкани на... Компактизиране, да. Да. Друго, което много бързо привикват и лесно се хранят с пилешки субпродукти. Разбирайте, дребни бутчета, крелца. Естествено, крелцата малко са нестандартни, ще трябва да се нарежат на парченца, но много бързо привикват и никакъв се хранят. Никакъв случай не е така, че трябва да яде жива плячка, което за много терористи е голям стрес. По принцип няма змия, която да е задължена да яде готова жива плячка. Това е едно схващане, което все още на много места не се разбира, защото всички смятат, че когато виждаме животни в природата, те, змиите специално, почти винаги си убиват това, което ще ядат. Но се оказа, че не е така. Змиите по възможност ядат включително и трупове на плячката си, които са на ден, два, три, пет, въобще стига да ги има, не ги отказва. Тоест в биологията такова поведение се нарича опортунистично хранене, да. Тоест дори мърша може да бъде приета за храна. Сега, може ли да ми покажеш правилния начин, по който можем да предадем животно от един човек на друг? Ами най-правилният, то няма правилен начин, няма и стандарт. Въпросът е животното да не се опитвате да го вържете на възел. Да. Другия ми въпрос е... Да, ако... И да човека, който го приема, да не му треперят ръцете, защото са шашки. Виж, остави го, събери го. Ти сам го събери в ръката. Добре. Си. Той сам ще си стои. Така, вижте колко спокойно премина от един човек в друг. Марко нещо го омагиоса. Нищо. Няма магия. Аз се опитвам да не го стискам, въпреки че аз не мога така да... Няма, то не е до стискане. Да извършвам така речения хендлинг, както... Въпрос е ръцете... Хората от змиярника. Да,
по-прибрани, да имат повече площ, на да. Която да легне. Добре, правилно, Марко. Благодаря много. Кожата на тези животни е абсолютно суха, съвсем леко хладна, но те са изключително чисти, нали така? Да. Змиите по правило не миришат. Да. И трябва да много палачорско отношение, за да се случи нещо с терариума, да замириша и да има неприятна миризма. Но от хора, които малко неглижират хигиената, е от там. Основният проблем, за да се вмириши терариума, е грубото и бих казал абсолютно идиотско схващане. Животните се гледат на кухненска хартия, на вестници и на всякакъв друг такъв глупав субстрат, който някой се сети. Да, лесно е за поддържане, лесно е за чистене, но животното не е добре. А и тези постелки не поемат отходните миризми. Нормално е, всяко животно, като се изходи, си има някаква миризма. Да, естествено. Да. Но когато се ползва адекватен субстрат за постелка на терариума, той така е направен, че той си поема тези миризми и реално ги няма. Много бързо изчезват. И това е изключително удачно животно за абсолютно начинаещи. Наистина за абсолютно начинаещи без никакъв опит. Как нараства и колко възрастен става? Ами, спокойно може да достигне над 20 години. Това е вид смок. Аз пак казвам, имам среща с една прослута плюеща сиамска кобра, която дойде при нас на потвърдени 20 и няколко години и според това, когато се спомина, беше стигнал 37. Тоест, са подходящи змиите за домашни любимци, тъй като не са като кучетата на 5-6 година да умре и да имате чувство, че някой член на семейството е починал. Да. Змиите... Особено с по-дребните породи кучета. Да, да. Змиите като цяло са дълголетници. При правилно отглеждане. Да. Нашенска пипелянка, която беше родена в терариум и се спомина в терариума, знам, че се спомина на около 17 или 18 години при средна продължителност на живота от порядъка на 10 до 12 години в природата. Да, пилянките ще ви покажем малко. Да. Знам на колко е починала и че преживявам доста, просто защото наистина беше записана датата, когато е родена. При тях това е единственият начин да определите възрастта. Няма друг начин. Има още един, ама той е брутален. Ще кажем и за него. При змиите, специално при змиите и при повечето гущери влечуги, възрастовата принадлежност може да се определи младо, по-зрело животно. Това е. За годините... Нека да говорим и за пола. За пола този е мъж. С тази дългата хубава опашка. Да, и ето даже си личат къде са джобчета на хемпенисите. Да. Много красиво животинче. Аз си позволявам сега да го пипна, просто защото той наистина е съвършенно кротък и много мил. Интересното е, може да се датира точната възраст на змията, но като цяло трябва да се извади ребро. Те образуват едни пръстенчета, много подобни... На нарастване. Да, точно като при дърветата и се борят пръстените. А какъв е оригиналният цвят на този вид? Оранжев. Смисъл, по-скоро червено-оранжево, с жълтеещи... Показваме, ето тук. Тези неща, тези шарки са червено-оранжеви, а тези са по-скоро жълтеещи. Тоест, по-ярък всъщност. Да, по-ярък. Оригиналната си украска да. В природа. Защо се нарича царевича? Няма ли някаква причина? Да, защото когато е описан за пръв път, го описват от царевичните ниви и царевичните хамбари на Америка. Където той си живее, естествено. Да, просто се е преселял в това новосъздадено от хората местообитание и толкова добре се е адаптирал, че и до ден днешен дивите форми продължават реално почти само в такива места да се срещат. Чудесно. А развъждаш ли ги или? Ми, този няма половинка, иначе бихме го развъдили. Знам, че доста хора развъждат царевични смоци, той е подходящ за развъждане. Да, доста лесен за развъждане. Има, както през цялото време, както говорим, той има наистина минимални изисквания. Да, на мен това ми е съвета към всички, които започват. Започнете с този приятел тук. Да, лесен е за намиране, понася всичко, оцелява и лесно се размножава.
както показах ми в една от първата серия, другото наистина подходящо е амурския смок, но той е малко по-труден за намиране. Да, амурския смок беше в първата. Да. И той може би доста по-скъп. Да, малко по-скъп е. Като цяло. Добре, сега трябва да закараме Кирил, така че приключваме за сега. Да. И ще се видим следващия път.